Подарявам този момент на истинските мъже, ако са останали такива. Търси истински мъже навсякъде, къде се крият. Брат, знаеш. Къде в мазето ти? При тебе какво прави един мъж истински мъж? Човек, който е на място. Да, може нещо, като се развалил вас, да се пробваш първо сам да го правиш. Грижи се за семейството, работи, изхранва семейството и накратко се грижи за него. Това приятелката ти ли е? Бившата. Кое е най-мъжкото нещо в него? Това, че се извинява дори като не е виновен. Това не е ли женско, бе? Не, че трябва да се извиняват за всичко, дори да не са виновни. Да, това е да си джентълмен, да. Искам да те проверят истински мъж ли си. Какво е нивелир? Той има течност и се вижда дали е равно. Е нещо, с което измеряш наклона на дадена повърхност. Можеш ли сам да фиксваш някакви неща вкъщи? Сигурно, ако се откачи контакта, мога да го сложа обратно. Благодаря ти все пак. Искам да ти подаря един истински мъж сертификат на Телмен, което може да си миеш косата, лицето, тялото. Честно казвам, може да поръш на килима. Много благодаря. Благодаря. Колата може да измиеш. О, велико. Всяко други неща, които се сетиш. Предето ще може да се оправя. Да, окей, за дънни платки, мисля, че не... Добре.